Какво правиш тук, бе? Ти какво правиш тук, бе? Аз съм тръгнал към Марбея. Аре? Заставай! Колко километра са? 45. Го там е морето. Ай, сега ще го видим. Сега спускаме даже. Баси яката среща. Тук времето е ужасно. Дай кажи, къде отиваме? Има състезание. Има световно първенство по Half Ironman. Скутерите на изсипват. И ни изръсиха току-що, не знам какво ще правим. Това е истината. Не ходете на Ironman, защото после не мога да обърнете педала. 2 седмици по-късно 300 вата ми се струват като 800. Човека ме ръси, това на голяма плоча. Аз не мога да превключа даже. Ужас. Отиваме на световното по Half Ironman да гледаме, естествено, защото такива чайници няма кой да ги пусне. Кажи, кой ще участва? Ще участва и Грег Ван Авермат. Той за разлика от Минчо може да плува. Надяваме се, че може да плува, няма да се отдави. Да. Не знам, що така е решил. Искал да става световен шампион, поне Вандерпул така е написал. Дали ще стане, не знам, ама. Трябва да намерим да точкуваме някой. Не дей, че ще ги откажем от състезанието. Да, в неделя няма да стартират. Да. Мега мазния път. Брутален. Чакай бе, човек! Не. Търсете ме мене след 3 месеца. Сега съм само разходка. Там е морето. Брутално. София с Яки тук по къс ръка. Индия, this is India. Vamos, vamos. Vamos a la playa. А сега на къде? 20 лева, ако скочиш. От моста ли, бе? Да. Оп. Играеш ли голф? Не мога да си го позволя. А сещаш се за някой, който играе? Има един много добър отразлог. Може да дойде да го изсипем. Щял да става голфър след като не стана колездач. Ако ви трябват екскурзоводи или навигатори в Испания, не сме ние хората. Как се качваме там? Добре, има някакъв път по морето. По вода? Може да се качим на кораб. Не става и той, бе. Кафе с круасан. Четвърто. А? Четвърто кафе. Трето. Да, четвърто. Не ме интересува, бе. Така ли ще стане? Ready? Yes. Like this one? Yeah. It's like a crepe. Okay. And one lemonade. 2 lemonades. 2 lemonades, okay. Yeah. Okay, perfect. Okay, супер. Let me know. Thank you. Gracias. Знаеш, какво мога да направим? После по баира. Да си махнем горите. Не. Доста хора. Фу. Vamos, vamos! Днес каквото и да правим, отиваме на голф. Ето. Носиш ли си въдицата за голф? Ще играя само с топка. Носим само топки. Само 2.
Намираш се в Торемолинос. Как се чувстваш на такова място? 100 и нещо километра днеска с тия толкова. Стига де. Ден първи закрит. Втора обиколка. Не. Опа, червен светофар. Go home. На Партакао тръгваме. Ето тук за най-добрите колездачи. Много добър спускач. Един от най-добрите. Пак ли ти, бе? Човече, Какво правиш тук? какъв е шанса? Кажи честно. Къде отиваш този вятър? Отивам да ям круасани. Как върви подготовката за Витоша 100? Не е започнал. Ще започне 2 седмици преди Витоша 100. Тия беха по-бързи от тебе. Да, ама ако обърна, Какво като обърнеш? Много да ти бие един къч. гледай какво ще стане. Къде ме доведе на този вятър? Е тук на това баирте вода. А кафе? Без кафета. Нема. Без химия. Тук сме в пустоща. Няма нищо. Там има някакъв баир, ама. Ето го баира, който трябва да качим там. Около 3000 метра денивелация. Ето, той искаше спускане, затова скачваме горе и спускаме с парашут. Спряхме за кафе в Пуерто Банус. Емо такъв маршрут е избрал. Пуерто кой? Банус. Какво ще ядем? Хот-дог. Торта с палачинка, Хот-дог. фреш портокал и 3 кафета. То няма тук такива неща тук за обяд. Имам имен ден, бе. Гледай какво ми пише ОББ. бе. Честит имен ден. Честити мен ден. Hello? Оля. Can we have menu or? Thank you. Чакахме 10 часа сандвичи, най-накрая дойдоха. Американо кафето, какво ще кажеш? Добре ли беше? Той сигурно си го пие. Отиваме да гоним вятъра. Най-добрите сандвичи, които сме яли, а то пак бърза. Да гони, не знам какво гони. Cyclists! Come on! Чакай, бе! Еба ти вятър! Ей, спри вятъра, бе! Виж, бе, тук няма вятър. Да, за 50 метра няма да има. Мале, гледай какво спускане. Е, тук застани да те снимам. За последно ли? Да, най-много да умреш. Е, не, бе, виж, бе, долу има вода. Аре, няма да плуваме днеска. Ти не можеш. Той ти не можеш, ама. Ама се правиш. Ще видим до година в Ница. Айде. Тук сме, нали? Да. Уляла. Ла Гарганта. Каквото и да значи това.
Big Boss, how was your day? Не, човек. Има още слънце, дай още малко. Това е заставаш на старта. Уредил съм лодка да минеш трасето с лодка. Как спринтира, направо се размаза екрана. Замъгля ли са километража? Километража направо гръмна. Ден 3, часа е 5:30, ние отиваме да гледаме Iron Man. Кой нормален става по това време? Като гледам не сме единствени. Само Iron Man състезател и Витоша 100 състезател може да стане по това време. Демек, ти не си ница едно от двете. Горе-долу еднакви по значимост състезания. Тук ли сме? Да, след 32 минути. Къде отиваме? Отиваме в Марбея. Че закъсняваме за старт. Ти нямаш старт. Какво правим тук, брат? Брат, виж, затвориха пътя само за нас. Да. Опа. Май ти го отвориха. О, може да си взема от бензиностанцията кафе. Айде, че закъснявам за старта, забравих си банските. Аз се радвам, че няма да стартираме. Аз забравих банските, дали мога да ме пуснат? Човек е бати якото. 14 минути до старт. Виж ги бе, загряват. Една минута. 30 секунди. Аре, коментатора. Старта на прота е даден. Да, ма някои много изостанаха. Не са загрели. Да. Сега ще загреят, гледай какво ги правят. Слънцето изгряло е бати яко. Виж, Антуан Гризман е тук, чака да стартира и той. 58 прота и сега тръгват аматьорите с скорост 10 минути. Не, повече е явно. Може би след час, не знам. Как след час, бе? Еми, човек, Те ще огладнеят до след час, те бе. половината не са облечени. Те сега ще да ядат те първа, бе. Този ли води? Да. 58. First out of the water. Да не са го изсипали накрая. Ето, Крушани първи. Не, ама не мога да си изкопчая каската. Загуби току-що половината преднина. Брат, това загуби състезанието с една каска. Да, между Майко, Шонбург, Луис, всички са тук. Мат Хансън, ето го Буменфелд, Джейк Бъртуисъл, Ник Томпсън. Come on, Yele! Go, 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 go! Go, Kaspar! Go, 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 go! Здравейте! Намираме се в Малага с представителя на бялото братство Минчо. Пак ли вие, бе? Вижте го новия му бял екип. Сега ще го закарам на едни специални места, където се кара маунтан байк. И този бял екип, ще ви снимам как ще изглежда. Него не го бърка, купи си 5-6 такива от Сантини. Те му ги даваха.
Просто го видяха, че е много симпатичен и му ги даваха за 900 евро единия. Спри на червено. Ето, Кога Мията. Топ модел велосипед, холандски, с японски корени. Кажи вчера какво стана на Ironman-а? Значи Шампион първи е? стана Еле Генс, втори Кристиан Блуменфелд и трети Каспер Сторнес. И тримата са мега бързи. За съжаление, аз бях за Блуменфелд, но точно пред нас се опита да задмине Еле и беше доста тясно, сблъскаха се. Не успя и след това останаха 100 метра до финала, където нямаше как да спринтират наново и така Еле стана първи. Виж каква техника отпред. Колездача отпред, невероятна техника. Лъчо Ангелов. Да, може би е последовател на Лъчо Ангелов. Трябва да видим дали има фар. Страхотно време, днес няма вятър, там има някакво пристанище, контейнери. Човека тренира. Оп, да се книжим. Оп. Следваме маршрут, отиваме в планините от среща. Отиваме някаква бър 16 км на 5%. След това трябва да има хубави спускания. Дано днеска сме нацелили пътя и да си я служава. Там бях. Еба ти красотата.
Си е толкова за днес. Да, 100 км остават още 20 до където спиме, ама тук е рай, май ще си останем. Сигурно 25 градуса. Не знам, днеска бяхме в планините над Малга и беше прекрасно. Ко става, Мацо? Пореден ден това ме кара да снимам. Аз не мога да снимам. Колегата вчера ушна решена разходка на почивка. Вчера колко 140 км с 2300 байри. Да, и днеска не мога да стана от леглото. Много ясно. Днеска отиваме на равното на кафе. Абе, стига си кафета ти. Ти не спря да пиеш кафе. Аз? Да, Аз? по 5 кафета на ден. Значи кафето не трябва да се пие. Тя сте байри. Само байри, за да може да спускаме. Даже ако има лифт, даже има на... Какво беше там? Някакъв си Молинус има лифт и може с лифта да се качваме и да спускаме. А не равно, по-равно. Тук спусканията добре ли са? Тук спусканията са уникални, единствено, че ако си с рим брейк не стават. Ще се запомня с това произведение в Италия. Имаш предвид басо? Диаманта, римбрейк не става. Най-много да се взриват шините. Другото, което и тия дет карат басо, не стават. В смисъл, не че нещо, ама да си купиш басо е голяма грешка. Само американски производители. Да, само американски велосипеди. Отделно, ако нямаш умения, също няма смисъл да идваш. Се те ще пусна да ходиш на байри. Горе ще махнат главата. Вау! Маглиш има ли Юбър? Ето те ще препарират на първата скачалка. Той е в насрещното. Ей! Ти си местния любимец тук, бе. Любимеца на публиката. Дори това си ме... Не можа да го снимам. Нашия топки иска да бере. На голф игрището. На село топки си нямат. Ти у вас топки нямаш ли си, бе? Викам полиция. Трай. Ти верно ще извадиш? Честито. Най-якото тук е, че всичко е толкова отдалечено от шосето и има ленти, които са като за локално платно, за паркиране, има велоалей и няма задръствания. И то няма задръствания, защото има толкова много къде да се кара и да се мине, че просто няма как да се получи задръстване. И ние в момента си караме по ето това нещо, където си искам. Да, ясно, няма никой. Да, другото, което се следи е... Следи се за метър и половина отстояние от колездачите, като колите задминават. Най-якото е, че е супер спокойно. В който и час да минем, днес минаваме отново през този булевард и няма абсолютно никой. Да, е бати кеф. Добре де. Как е? Ама моята е по-голяма. Къде е тя? Е, там с контейнери. Я. 24-та, owned by Google co-founder Сергей Брин. Те ли? Да. Добре. 142 метра. Малка е. Не, малка е. Давай да ходим на сладкарница. Скоро не си пил кафе. Внимай, ще блъснат. Не те кеф. Рома е на по-хубава. А твоята?
Моите е водно колело, модел 300 на. Твоето колело даже за вода не става. Твоето е сухопътно колело, 1,30 м, даже в Википедията няма. След това яхта ли си има прайсина? С нашите колела какво може да правиш? Колко струва? Ето, ти си за там. $450 милиона. Струва. Какво ще ипотекираш? Нищо. Не мога да го потопят. Нормална лодка. Нормална лодка. Сергей Бриня. Бая удъртял. Не знам го кой е, просто удъртял бая. Не си ли го виждал, бе? Нема съжене за него. Ето го, тича. Тук не е лошо при лодките. Кафета, някакви магазини. И емо, който гледа цените от 10 минути и се чуди коя да си купи. Ама те като гледаме, май ще си караме колелецата. С тия толкова сладки отиваме при мацките на кафе. Тък му бяхме на голф игрището, ама не изгониха. И сме тук на кошарското игрище. Семо решихме да продаваме курс по голф. Байк голф. Байк голф. Ооо! Мале! Човек! Чакай, не виждам. Към слънцето отида. Оп! Мале! Само че не знам кое беше стика, кое беше топчето. Награден фонд $100,000. Емил Стойнев първо място. Клуб Витоша. Убихме ги. Оля, пендехо, коме стай? Те ни бяха дадени тия две колела и тръгнахме. Аз отивам да вия яхтата, че вчера я капарирах. Кое? Отивам да вия яхтата, че вчера я капарирах. Те ли? Да. Сергей каза, че си поръчал нова и се споразумяхме на 440 милиона. Тези са ти конкуренция. Човек, днеска беше за плаж. Какво си губим времето с това колело? Погледни е бати якото. Сигурно е 30 градуса. Искам да живея тук. Има вариант да си тръгнем от Малага след това. Ти няма ли с лодката да си тръгваш? То докато станат документите, ще трябва да се прибера. Аз имам хора в Кат, бе. Спокойно. Кат Малага? Да. Кат яхта? Заждва на два телефона. Добре. Его нашето голф игрище. Да, между другото, сега още го правят. Там сме си купили имоти на първа линия. Къде отиваме? Някакво езеро имаше на това, гледаш. Нямам никаква идея, но със сигурност е по-добре от това да отиваме до Марбея. Там няма път. Не, просто пътя е много магистрала. гаден. Правим една обиколка на едни язовири с няколко места, където уж няма път. След това торта в Малага? Не, ще играем голф. Сега с този голф. Имам топка, ще играя. Имаш, тя е в стаята. Нищо. Игра в стаята. За пореден път си израсен. Това не е реално. Нещо да кажеш? В твоя защита? Няма. Нямаш форма? Абсолютно. Колелото не върви, веригата не е смазана, гумите не са напомпени. Колелото е перфектно просто, аз съм много слаб. Въглехидратите ти бяха малко. Всъщност аз съм
едновременно и слаб, и дебел. Как е възможно това? Не знам, ама... И сигурно отида на пазар, на пристанището, да си купи риба. Човек, те обувките са му заварени за педалите. Холя. Сега няма се занимаваме с глупости. Имаме много важна тренировка. Моля. Кое е важното? Трябва да стигнем до където сме си решили да стигнем. Какво търсим там? Риба. Вместо да кажем на хората как да тренират нещо да правят, ние говорим само глупости. Като пиеш кафе и Red Bull вечер И заспиваш. много по-добре се заспива. Те и да тренират и да не тренират на високо 100, се ще стартират. Те, че... Абсолютно Не да, знам ето каква е това е разликата. пример. Хората, които не тренират, също участват на Вито 600, така Те, че какъв за е какво да смисъл? тренираш? Абсолютно. Много красиво. Сега въпросът е откъде да се върнем, дали да заобикаляме, да ходим от друга страна на язовира, да видим там. Другия вариант е някъде там, на някакъв път вляво, но сега ще видим. I know it's all over, but the last goodbye. Oh, let me down.